Здравейте, приятели, аз съм Влади и сега ще ви покажа как може да сложите линк в описанието за канал, който искате. Пишете името на канала, на който искате да сложите линк и давай. И сега ето това си го натискаме, така задържам и копиране. Сега отивам в YouTube. И сега ще кача клип. Предишния ми клип, преди този сега. И пиша канала на Биби Бибова. Сега продължавам. Така, приятели, написах името на заглавието. То е как да свалите Slenderina от The School с хак на NoZerp. Сега канала на Биби Бибова, чертичка и задържам. И натискам второто и натискам тук първото. И сега клипа се качва. Така, вече се свали. И ето канала на Биби Бибова и линка е готов. Ако клипът ви е харесал, дайте едно палче нагоре, абонирайте се за моя и за на Биби Бибова канала. Споделяйте видеото с приятели, пишете коментари и до скоро. В описанието ще има линк на канала на Биби Бибова.